Има много игри за децата по определени станции, около 12, фриплей, също така имаме народна топка, имаме тенис, футбол, волейбол, имаме, разбира се, народни танци от нашия ансамбъл Избор. Също имаме модно ревю, очакваме много таланти, които ще видим, предполагам, след обед. Също така играем изложба Обичам България, разбира се, в която ще има 2 отбора на участници. За всичко, разбира се, сме подготвили награди, медали и добро настроение. Надявам се всички да се забавляват. Как организираш един такъв спортен турнир? Много е лесно. Когато имаш партньори като Жоро и Борко и Мими. Ние сме като едно фемили. И малко спонсори, обаче са наши приятели. И всички се откликнаха с такова желание и всичко е супер. Благодаря ти. Чакай обаче малко. Емо! Hey, where are you? Okay, yeah, hey, they're next. Hey, they're next. Аплодисменти за Тим Джуниор! Още веднъж аплодисменти за Тим Джуниор! Година и беше, не знам, много фан, не знам, беше всичките тук са добри, знаят как да играят и аз искам да играем също. Аз играя футбол. Футбол играя. Футбол играеш? Да. Добре. Искаш ли да станеш световен шампион? Да. Да? По какво? По тенис. По тенис? Тениса по-ти харесва от футбола? Да. Браво. А ти? Футбол. Футбол? Моля двата отбора, Левски и Ботев, да застанат отпред. Всички деца, които играеха тук, да се изправят пред нас. И да се разделят по отбори. Левски вляво. Искам само да всеки да вземе. Какво има на тениската? Герба на България. И какви са другите топки? Това е футбол, волейбол и тенис. И тенис. Вие кой спорт обичате най-много? Гимнастика. Гимнастика.
Да. Само се мести малко от сянката. Какво играете? Да, че смятай сега. Дай на това! Я да видим скарата. Готова ли е? Да. Български кебабчета, кой ги е правил? Който ги пече. Който ги пече, той ги е правил. Иначе се разгонят. Добре. Че вкусни! Още едно има там? Оха! Я да видим. Си хубаво. Ние да знаем, защото... Какво е фон? This event is absolutely great. The food is great. The events are great. There's absolutely the food is actually really amazing. It's really good. What did you try? We tried. There was a salad, meat. Yes, there was like chicken, Pork and I don't know, kebabche. Kebabche, yes. Really good. The dancing was actually a lot of fun too to watch. И един дядо може. Един дядо превара. Вести България. И първа майстор на спорта in USA и 1988 Сеул, Корея, 1989 Штутгарт. Да прославили България наш гимнастик Любчо Герасков и специален орден за заслуги. Дойдохме най-вече заради това, че събират българи и да почетеме нашия общ приятел Деян и неговия приятел, който по-малко го познава, Петър, мисля, че се казваше. И да поиграем, да се повеселим. Играх до сега волейбол, играх и малко хоро с моята снаха и всичко е нормално. Благодаря на организацията и внука игра в футбол, спечели медал. Браво! И така, много се радвам, че да се направи всяка година да остане като традиция това нещо. Това е моето пожелание. Благодаря много за всичко.